хора, аз съм Копердо и също така съм нов играч. Започвам да снимам епизоди на Майнкрафт и да започвам. Значи, преди да започна да снимам, направих тази къща, която е във въздуха. То не е къща, ами е нещо като... И аз не знам какво. Опитах се да снимам епизод, обаче не стана първия път и на онзи епизод снимах тези оградки как ги правя и това. И това ограждане между водата, за да не е толкова грозно. Ей това. Посях някакви дървета, сложих дърт. Да, ето видяхте, че едното дърво порасна. Този епизод мисля да правя градинки. И общо взето това е. На 13 години съм. В момента не говоря много високо, защото е късно и това тук е безплатен водоизточник. Сега всичко ще стане в сняг. Ето видите го. Тук се реготвя, тук някаква малка градинка си направих. Тук ми е честа, няма нищо. Тук печката и крафтинг тейбъл. Да събирам материал и да почвам да строя. Значи дърво ще ми трябва. Трябва да ходя да бера. Също играя в Minecraft и сървърчето не е лошо, добро е. На мен ми харесва. Долу в описанието на клипа ще има IP-то на сървъра. Админ е Смехоран. В момента той отиде да се къпи. Така. И сега ще събирам дърво и ще спра епизода, после ще се върна пак. Тук съм. Мисля, че това дърво ще е достатъчно. Събрах и малко семена. И от дърветата ми паднаха малко саплинги. И сега ще отида да взема и другите семена, за да имам, ако свърша тези, да има и други. Това е много гадно. Да, имам две семена, които не знам каква работа ще ми свършат. Мисля фермата да е ето тук, че е по-широко. Ето така. Няма да е много голяма, за да не заема много място. Така ще е достатъчно. Забравих да взема дърт. Горе не знам дали имам. О, мънка. Добре.
Така, няма дърт, трябва да взема. Оф. А тук ще изкопая малко, то не ми трябва много. Мисля другия епизод да ходя да копая и нещо друго, но ще видя. Ако не ме мързи, това се получи много кофти. Значи ще бъде така. Да. Извинете. Но майка ми пак ме вика за нещо. Трябва да взема да го кажем по наш език. Това, мотиката. И това е много гадно. Трябваше да взема и кофе. Този път се качих. Само една ще ми стигне, аз ще вземам от асансьора. Нещо не става. Така че ще вземам от имаше едно. Къде е? Ето го, ще вземем от тук. Ще взема, мазех точно от това. Откъде ще взема вода сега?
И така става. Другия път ще го правя, но сега не ми се занимава, защото трябва да ходя по 100 пъти за вода. Сега трябва да се изкачва, после пак и пак. Ще ида да напълня тази кофа. Видяхте как се пълни само. Това дърво трябва да се окастри. Тези семена няма да стигнат. Сигурно. А не, ще стигнат. Даже останах. Тези оградки, сега не ми се занимава да правя други. Другия епизод може би ще ги направя. Сега нямам време. Ами, това беше за епизода. Може би в други ден или утре ще снимам друг. Така че, чао!